Уважаеми зрители, в студиото на телевизия Алфа е Ричард Али Бегов, председател на Асоциацията на заведенията и собственик на култово заведение в София. Здравейте, добре дошъл. Здравейте. Първо да ви попитам, вие освободихте ли вашите хора? Със сигурност от 13 март мярката важи и за вас. За момента нашите хора са в неплатен отпуск. Изчаквахме да видим какви мерки ще вземе правителството, какъв пакет ще предложи и вече ще преценим от тук нататък. Най-вероятно ще ги пратим на бюрото по труда, поне хората да вземат някакви пари. Вие, може би, съвсем в началото на събитията, след като беше наложена тази мярка, излязахте с, аз съм чел едно ваше интервю, излязахте с едно искане държавата да поеме осигуровките. Те отказаха. Те нищо не казаха. Защо искахте да го правите? Те нищо не казаха. Ние излезахме с много предложения, с пакет от мерки, как да се справим по време на тези месеци и най-вече с пакет от мерки как, какво ще стане след като отворим, защото кризата здравната ще приключи и започва дълбока икономическа криза. Бранша ни в момента не съществува като такъв, ресторантьорство и туризъм. И нашето предложение беше всъщност държавата да поеме безвъзмездно. Те бяха няколко предложения. Или 60% да поемем безвъзмездно, без никакви осигуровки за всеки един месец от въпросната карантина на персонала, или което щеше да е, може би, по-лесно за браншовете, и пак казвам тук, да се диференцират браншовете. Има браншове, които са тотално закрити, има браншове, които работят на по-малък капацитет, и има браншове, които работят на 5 пъти по-голям капацитет. Ние говорим за браншовете, които са спрели в момента тотално. И нашето предложение беше за бранша туризъм и ресторантьорство на всеки служител заплата да бъде поета минимална работна заплата, без значение колко се осигурял. Дали се осигурял на повече пари, или взимал повече пари, държавата не може да плати на всеки това, което е взимал преди. Това го разбираме. Затова да поеме 610 лева или средната работна заплата между тази и миналата година, където беше още по-нисък прага, да кажем 580 лева. Примерно говоря се. Да поемем 580 лева безвъзмезно за всяко лице, заето в нашия бранш, което не работи. Пак казвам, бранша не работи. Може ли да уточните колко хора са тези, които в момента действително не работят? Това част от бранша. Тези, които действително не работят, са около 220 хиляди в момента. 220 хиляди. Близо 500 хиляди са всички, които са свързани с туризма, които търпят страшни загуби. Туристически агенции, фитнес центрове и всякакви други предлагащи ни бизнеси, за доставчиците на нашия бизнес. Това беше нашата идея всъщност, защото това, което държавата предложи 60 на 40, е мярка, която абсолютно за нашия бранш е невъзможна за изпълнение. Те са по няколко причини. Първо, едно от условията е да нямаш абсолютно никакви данъчни задължения. Значи малкият и средният бизнес, който работи от ден за ден, от месец в месец, винаги има някакво данъчно задължение. Абсолютно винаги. Малко, голямо, той винаги има някакво. Другото, което е, няма как, когато не работиш, когато нямаш абсолютно никакви приходи в малкият и средния бизнес, да искат от тебе да поемеш 40% от заплатата на персонала ти. И на всичкото отгоре да поемеш и частта осигуровки. Значи просто, нали разбирате, че това са едни разходи, които бизнеса няма как да си позволи. Това, което ние искахме от държавата, всъщност, да не дава на нас никакви средства. Бизнеса, защото тук пак се изманипулира с общественото мнение, че бизнеса иска пари, едва ли не на кой да дадеме, на ресторантьорите и на хотелиерите или на медицинските сестри. Нали? Абсолютна манипулация. Ние пари поставиха. Абсолютно, да, което абсолютно никога не е стояло на дневен ред. Ние сме публикували в медиите и сме изпратили до всички министерства, свързани с нашия бранш и Министерство на финансите, писма, където само единствено сме казвали: моля, искаме данъчна ваканция за този период и да се поемат разходите за персонала. Ние, бизнеса, пари от вас не искаме. Не искаме да ни плащате кредитите, не искаме да ни плащате наемите, не искаме, както се чува в някои медии, даже да покриват някаква част от загубата ни, евентуална печалба, които са абсолютни глупости. Никога не е стояло на дневен ред. Това, което държавата пуска като данъчно облекчение за фирмите, корпоративния данък да се плати до 31 юли,
през цялото ми уважение, нали, малко подигравателно, с оглед на това, че 75-80% от фирмите са платили авансово този данък до 31 декември. В моя случай, мога да кажа, като голяма фирма в този бранш, остатъка ми е 285 лева за доплащане. 285 лева. Това дали ще ги плата днес или на 31 юли, мисля, юни не е никаква помощ за бизнес. Всички други мерки... Да. Довършете. Да, всички, може би най-дразнещото от всичко е, че нали, постоянно имаме информация какво се случва в другите страни. Как се случва в другите страни. Точно това ще я да го питам. Да, как се случва в другите страни и никъде не се случва по този начин. Чухте там речта на Ангела Меркел. Още не се получи. Малки сега ще получават, разбира се. Да. Безвъзмезно пари. Чухте и речта на Ангела Меркел и речта на Макрон, в които казаха, че нито един немски граждан, нито една немска фирма няма да бъде оставена и забравена. И съм сигурен, че те ще се покрижат за тяхната економика. В Англия също. Да, аз цитирам тях специално, защото те в обръщение излезоха така по този начин, доста мотивиращо. Но нали да се обърнем към економиките по наш аршин, примерно, които гледаме Сърбия, Македония, Румъния, Гърция. Гърция? Нали? Но хубаво, че нали, пак взаимстваме нали, най-доброто от всякъде, както казаха, и взаимстваме въпросния, евентуално ще взаимстваме, да кажем, че още не е сигурно, въпросния СМС за излизане от дома, който от Гърция. Добре да. Но гърците, защо не взимствахме от тях, освен СМС-а и пакета мерки, който дава? Примерно 800 евро на всеки неработещ. Да. Да кажем в България. Не е 800 евро. Тук може да е 500 лева на всеки неработещ в бранша. Плюс помощи дотират фирмите, да, които са затворени. Значи в цяла Европа, навсякъде мерките, които се взимат според степента на пострадалия бизнес. Докато тук казваме 60 на 40 за всички, нали? Освен тези, които са във възход. Малко пострадали, по-малко пострадали и тотално пострадали, в България едно и също. Тоест тези, които, примерно, бизнесът им е пострадал с... Тоест намаляло им е оборот. Да, производството е намаляло с 20-30-40%. Те също ще се възползват. Те също ще се възползват. И естествено, че ще се възползват. Аз съм убеден, че те ще се възползват всички от това нещо. По-равно, ако нашия оборот беше... тези, които са спрели тотално работа. Да, тя мярката 60 на 40 е една за всички. Точно така. Ако ние работихме с 20% намален капацитет, заведенията, и ни предложиха такава мярка, значи казвам ви, няма да има фирма, която няма да има хотел, няма да има ресторант, който да не се възползва от това нещо. Но в условия, когато ти тотално си затворен, ти нямаш никакви приходи, няма и да имаш скоро време, в същия момент ние трябва да съхраним този бизнес, пак казвам, найеми, кредити, още няма кредитна ваканция, и не е ясно под каква форма ще има. Има си и съпътстващи разходи тези хотели, както знаете, ресторанти, това, че са затворени, те струват пак пари. И вместо ние искахме тази кредитна ваканция, данъчна ваканция всъщност, да спести на нас тези пари, за да може ние да поддържаме огъня и когато дойде денят Хикс, ние трябва да отвориме. Друго, с, пак тук идва неразбирането на правителството в момента, че те казват, вие тези хора ги търсихте с лупа, сега ще ги изпуснете, после пак ще трябва да ги търсите. Тук не сте прави, защото ние ще отворим с намален капацитет, с намалено потребление, с хора без пари, с хора с определена психоза се създаде в обществото и се създава всеки ден с това стоене вкъщи и гледане на лоши новини, което може би сега е нужно, нали, да се стои вкъщи. Но тази психоза няма да отмине, когато един ден излезе някой по телевизията и каже това беше край и от другия ден всичко е наред, както си мислят някои хора. Няма да стане така. Ще има намалено потребление, ще работим с половината персонал, ще имам страшно много фалити. В нашия бранш много няма да отворят след 2-3 месеца или когато свърши това. А след като отворят, до 3 месеца много ще затворят. Имате ли някаква приблизителна, така неофициална статистика по ваши наблюдения? Какъв процент от хората, които са членуват във вашата асоциация, ще пострадат до такава степен? Не само в нашата асоциация. Не само в нашата асоциация. Заговорим в момента за малки и средния бизнес, защото ние сме в контакт с всякакви асоциации в този бранш. 40% от малки и средния бизнес най-вероятно няма да отворят. 40%, това е почти половина. Да, между 30 и 40%. Като имате напред, че 85% от българската икономика е малък и среден бизнес, като имате предвид, че 75% от заетите в България са от малки и средния бизнес, разбираме веднага, че това, което
гледаме в момента по телевизията, няма как да се случи. А, разбираме, че да, в момента отчитат не толкова голяма безработица, но ние сме март месец. Преди две седмици беше извънредното положение. Всички хора, всички собственици първо си платиха за март заплатите на хората. Другото, което всички изчакваме, за да видим пакета от мерки, който ще спаси малки и средния бизнес. Сега, от април месец ще видите какво значи освобождаване и пълнена на бюрото по труда. Просто тук няма да излезе тази сметка. А, ако ние чакахме мерки... С един месец извънредното положение. Това няма... То е ясно, че го удължат. Ние така или иначе си мислим вече за юни-юли. Никой не си прави никакви илюзии в бранша, че това ще свърши на 15 април, 13 април, на 1 май и така нататък. А, нали виждаме какво случва в Европа, ние сме пряко свързани, България с Европа. Тоест ние трябва да излекуваме и София, и Милано, и Рим, и Мадрид, и Лондон, и чакто и тогава ще отворим. Европа в момента е една страна и ние трябва да гледаме като една страна. Така че тук говорим за 2-3 месеца, но мисля, че от април месец ще почне вече, след като видяхме пакета от мерки, който за съжаление не приложим за малки и средния бизнес, пак казвам. Няма се умора да повтарям, абсолютно не приложим. Сега ще почнем всъщност да освобождаваме хората и то с цел да ги пратиме на бюрото по труда, за да вземат някакви пари, защото ние нямаме вариант да им ги дадем. А не можем да искаме от тях те да стоят 4 месеца без пари, ние после ще си ги наемаме една част от тях. Но държавата чрез тази мярка 60/40 не иска да ги пусне на бюрото на труда тези хора. Иска да ги остави при вас. Намерението на държавата е много хубаво. За да си вземе, нали, след това и данъците да си вземе. Да, намерението на държавата базово е много хубаво. Изпълнението му за малки и средния бизнес. Е хубаво за държавата. Щеше да е хубаво и за нас, ако работихме. Да. Това казвам. А това нещо, 60/40, трябва да се приложи за бранш ресторантьорство и туризъм след отварянето. Ето аз ви казвам. Защото, нали разбирате, че като отворим, ще почне истинската криза. Тогава ще почнат истинските фали. Да кажем сега, ако оправят кредитите Българска народна банка, ако се разбереш с наемодателя си, пуснеш персонала на борсата, да кажем, ти се капсулова от към разходи и може да оцелеш, защото нямаш разходи. Ти нямаш приходи, нямаш и разходи. Кой знае какви. Когато отвори веригата, заведенията, хотелите, почва да текат разходи. Наемаш една част от персонала обратно, почва да текат наеми. Банката ще каже, а вие работите вече, мили хора, давайте сега да плащаме. Ако си заплачил някаква, някакви сметки, които със сигурност всеки ще е заплачил и някакви данъци, и те ще почнат да звънат. НАП няма да има, няма да чака. И в един момент обаче клиентите ги няма. Или ако ги има, са на половина. И ако ги има на половина, те нямат пък пари, което е нормално. И тук вече, нали, трябва да почнат кризисните мерки да работят. Тук трябва да излезе правителството и да каже, сега 60/40 за ресторанти. Поемаме 60% от заплата, защото ние така и така трябва да платим 100, когато се работи. Тук вече има логика тази мярка. В момента абсолютно неприложима. Нашия бизнес не е. Може би за хотелски вериги, световни, големи, които ги има и в България, те ще се възползват. И пак, аз съм говорил с много от тях, защото сме в асоциации заедно други, те казват, че се възползваме за 10% от персонала. Тоест, пак няма да сработи идеята на това нещо. Големите хотелски вериги, те нямат 20 човека на работа. Те имат 100, 200, 300. Ако те вземат 20 от тях, ядрото, менеджери, дженерал менеджери и така нататък, тях ще се възползват. Даде ма 280-380 души отиват на борсата. Така че и за тях, и те с насмешка гледат на тази мярка, защото и те не работят, пак казвам. Те са затворени. Световни вериги, наши вериги, малки хотели, големи ресторанти, световни ресторанти, всичко е затворено. Но по-големите имат повече капитал, т.е. ще го използват като буфер. Защо да го използват? Капитала, големите хотели. Защо да го използват като буфер? След могат като... да оцелят на бурят, това искам да кажа. Да, но защо да го използват в частта си внасяне на осигуровки в държавата и задържане на персонал, който е... Хайде да не кажа лошо дума, но заменим. Докато един бизнес, ако фалира, той е фалирал. Нали разбирате, че след като отвори държавата и кажем, почваме да работиме, ще трябва да се инвестират пари в реклама. Ще трябва да се инвестират пари в подновяване на бизнеса. Всичко това струва пари. Нашия бизнес пострада също по един много наивен начин от страна на правителството, за което те въобще си дадох сметка. Че първо беше обявено, че ще се затворят само барове и дискотеки.
ако помните. Да. В петък, в просния петък 13-ти, в 15:30, министър Ананиев издаде заповед за затваряне на ресторантите. В 16:30, 17 ресторантите бяха затворени. Да затвориш един бар и една дискотека е едно. Стоката на 95% не може да се развали. Тя е алкохол, безалкохол и така. В до момента сме направили изчисления в страната. Над 2 милиона и 300 хиляди лева е свърлената стока храни, хранителни продукти от складовете на ресторанта. В петък ресторантите се запасяват за събота и неделя. Тоест в петък, може да се каже, е най-голямото пазаруване в нашия бранш. Не, че събота и неделя не купуваш, но зареждаш предимно петък. И точно тогава, и това го правиш до обяд. Те след обяд затвориха безпрецедентно, без да кажат, не, неделя сутринта трябва да сте затвори. Да ни дадат един ден аванс, два дена аванс да бяха дали. Нямаше да промени нищо, нито в коронавируса, нито да в картинката. Кажете, че не е имал комуникация да ви предупредят по-рано. Просто значи, заповедта още е дошла на 9, отгоре на 9, директно. На 9, в неделя, на 10, в понеделник, излезахме веднага със становище, в което казахме, че се обединяваме около идеята да се затвори всичко, за да изолираме този вирус и да се преборим да 30 дни, да не трае 6 месеца. И очаквахме дебати да ни кажат да, тази дата, в еди колко си часа, затваряме цирка. Нищо от това не се случи. Никой не ни покани на дебат. Пак взимат решения хора, които нямат нищо общо с бизнеса, с непознайки на бизнес. Аз не казвам, че е грешно да се затворят заведенията. Разбира се, че беше правилен ход. Но не беше това начина. В безпрецедентна криза, която следва след това икономическа, ти да накараш бизнеса, сигурно ще минеме 3 милиона даже. В национален мащаб говоря. Стока изхвърлена. Дарена, подарена, няма значение. Това е купена, нереализирана стока. Това са живи пари на бизнеса, които можеш да се инвестират в всякакви други неща. Със сигурност не си свърлят в кофта. Не, и самото отношение, вие, за което... Отношението, това сме свикнали. Отношението винаги е такова. Значи, както виждате, в държавата всичко, за закони и така нататък, се правят без бизнеса, а трябва да се спазват от бизнеса и после се преправят още 1000 пъти, трябва да се стъчкува, трябва да се пишат моби, трябва да се ходи по медии. Всичко това, което не е в смисъла на нашия бизнес. Всъщност, на нашия бизнес се занимаваме. Сами ли сте в тази битка да ви чуят, да си кажете исканията, да поискате сами, какво знаеш? Ние сме страшно много хора. Помагат ли ви казионните организации, Асоциацията на индустриалния капитал? Да, те помагат, разбира се. Българска стопанска камера, ние членуваме там. Те се опитаха да кажат, нали, че тия мерки 60-40 нали, са смешни. Нали гледате, всички виждаме какво се случва. И в парламента партии се опитват да кажат, че това няма да стане. Всички асоциации, такива на бизнес асоциации, казаха, че това няма да стане. И въпреки това го приемам. Така че аз не мога да... Какво повече да направим? Няма как и да обвиним КРИБ, БСК и индустриалния капитал, защото хората наистина си вършат работата. Ние членуваме там, те ни представляват. Единствената резерв, това, което малко ни прави лошо впечатление, че на тези преговори реално няма никой от нас там, от потърпевщите. Да, Българска стопанска камера и КРИБ ни представляват, не? Но друго е да има някой от бранша, примерно от нашата асоциация, един човек, който съществото на бизнеса знае, но както виждаме, те каквото и да направят хората, се опитват и те и там няма чухлявост. Всъщност, щом се приема това нещо по този начин, ние мислихме наистина, че 60-40 хубаво да се приложи за тези с 20% спад на оборота. Това наистина ще ги съживи, ще им остави възможността да се развият след това. А за такива като нас, които са закрити изцяло, да се каже, абе не можем 500, не можем 600, можем 500 лева на всеки работник. На фирмите не. Нас не оставете. На нас само идеята беше да не ни взимат нищо. Тази данъчна ваканция, която също беше криво разбрана, това не значи опрощаване на данъци. Това значи плащане на данъци в по-светъл етап от, да кажем, след 10 месеца, след 12 месеца, да, 6 месеца след откриване. Разумно предложение. Нали, нещо там, няма значение, това щяхме да се разберем. Данъчна, ние не искахме нито да ни се опрости нещо, нито да ни отпадне нещо, просто да се отложи. А някой да плати на тези хора, които, за които ние и те плащаме години наред осигуровки и държавата не може да извади по 500 лева на човек за 3 месеца да ги... 1500 лева на човек, толкова ли е? Нали, имаме, нали ги имат тези пари? Нали се взимат заем? Идете, вземете заем от банка. Хубава мярка, но нали разбирате, че в малкия и средния бизнес всяка фирма има заем, защото тя няма как да стартира, тя няма олигарси в нея. Всеки един работник в малки и средния бизнес
под една или друга форма има заем. Било то изплаща кола, било изплаща телефон, било взема потребителски кредит за обзавеждане, без значение. Съобразен с заплатата му. В един момент вие им казвате, вземете безлихвен заем до 1500 лева. Ами хубаво ще го вземете всеки месец, да кажем, по 600 лева. И хубаво ще вземем по 600 лева. А това си пак 1800. Нали трябва да го върнем този заем. Той изчислил, че потребителския му кредит и лизинга за колата но стоят 400 лева на месец, той взима 1200. И изчислил, че с тия другите пари ще може живее. Сега трябва да даде и за друг кредит. Ама как така? Нали разбирате, че другото, което явно не става ясно от сюжета, е, че пак казвам, ще го повторя, аз съм го казвал навсякъде. Ще отворим с половината персонал. С намален капацитет. С намалена работа. Което значи с намалени пари. Но ще работите, ще живеете. Не е ясно още. Това е сферата на фантастиката. Никой не може да каже какво стане. Мислим, че рецесията в нашия бранш е следващите 12 месеца много тежка. И зависи от мерките на правителството, които се вземат сега и които ще вземат след като отвориме. Дали ще е 12 месеца, дали ще е 24 и дали въобще ще оцелее половината от този бранш. Добре, вследствие на това, че вие до сега не получавате никаква подкрепа от тях, дори не получавате и чуваемост на вашите предложения. Не. Имате ли вие някакъв резервен вариант, план за спасение? Пак казвам, планът за спасение, който може единствено да практикуваме, е първо всички да се отидат на борсата, после индивидуални договорки с банки, наемодатели, доставчици, за да спрат сега разходите. Ние като асоциация нали, помагаме за нашите партньори, които имат обекти по моловете. Имаме адвокатско дружество при нас също, което се занимава с това. Има чуваемост от към наемодателите. В София повече отколкото в страната, очудващо за мен. Но пак казвам, почти никой не е склонен да се откаже от наема си. Казват на 50, на 30. Има и такива, които се отказват, за които много им благодаря, разбира се. Но пак, нали разбирате, понякога се правят инвестиционни обекти. Той също е взел заем. Наемодателя. Неговата банка също не е урегулирана още. Той също се храни от рентата. Да, той точно така. А всъщност, нали, Министерството на финансите каза, минали са две седмици, като толкова е станало. Нищо не е станало. Реално нищо не е станало. Реално ние, наистина тези до 31 март, почти никой не е уволнен и освобода. Много малка част. Чухте оня ден, към 26 са 9000 души, което са нараснало, било по труда. От тези 9000 души, бъдете сигурни, че сигурно 80% са тези отвърналите се от чужбина. Вие ако стигнем до този момент... Вие в момента не сме тръгнали да освобождаваме. Ние тръгнем от днеска нататък. Да. Сега ще разберат какъв е размера на... Но ако ги пуснете на борсата вашите хора, след това можете ли да гарантирате, че ще ги приберете отново? Как да гарантирате? Първо ние не знаем кога, второ ще приберем една част. Да, няма да можете. Няма, разбира се, да може, защото, да, пак казвам, много е важно какви мерки се взимат сега. И какви мерки ще се вземат след като отворим. Защото това ще определи колко дълго ще излизам от кризата. Ако ви имате нужда днес от 1000 лева, и аз ви кажа, ще ви дам 1000 лева и ви ги давам след 2 месеца, вие или нямате нужда от 1000 лева, или имате нужда от 4000 лева. Да. Или 3. Защото този проблем е нараснал. Същото е с нашата икономика. Ние сме малък и древен и среден бизнес. Ние зависим изцяло от потреблението. Ако няма потребление, защото хората нямат пари, а то няма да има. Какво ще стане на морето? Ние ще отворим юни месец, кой ще си пусне юли-август отпуск, след като 4 месеца стоя вкъщи. И с какви пари ще отиде на морето? С какви пари и с кой работодател ще го пусне, а кой работник ще поиска? Това не може да се случи. Тоест ние Черноморие няма да имаме тази година. А там са страшно много заети. Значи, аз като казвам 200 000 заети, когато говоря, това е целосезонно. А нали знаете, че в пика на сезона са сигурно вместо 200 са 330 сезонните работници. Сега се върнаха от чужбина една камара хора, които нали, не си правим илюзии, че ще отидат обратно. В следващите 12-24 месеца те няма да има нужда от тях и там, защото и там е свито потреблението. И там ще наблягат на собствената си работна ръка. Реално и те остават тук като безработни. И размера, който сега се изчислява колко милиарда са нужни на 60-40, мисля, че въобще не е точен. Защото едно е 60 на 40 да изчисляваш, друго е да изчисляваш всички на 60% на борсата с 100% осигуровки, които ще поема и държавата. И ще трябва да ги поема. И като свърши тази криза, една част от хората ще се върнат обратно, другата си остава на борсата още
Ако върви така, още 7-8 месеца, до 12 месеца. До 12 месеца, да. Иначе сега държавата ще ги покрие за 3 месеца само. Според 60 на 40 мярката. Ще ги покрие, докато е карантината. Пак казвам. Не е въпросът докато е карантина. Въпросът е какво става след карантина. Да, то тогава ще е голям. Тогава да. Почва истинската нужда от помощ. Нали разбират? Сега трябва да се платят заплатите на персонала по някакви пари да вземат тия хора. 500-500. Минималната работна заплата. И да не е минималната, е 610. Да не е минималната, защото офис мажор. Ето ви 500. Но ето ви, вие плащате и ние ви даваме. Толкова можем, толкова даваме. И след това трябва да влезе мярката 6740 в нашия бизнес. За следващите 6-7-8 месеца. Когато започне да работим, работата. Точно така. Тогава това е помощ. Това е вашата идея. Това е помощ. Когато аз работя на половин капацитет, наел съм си хората обратно, на половин капацитет работя, едва дишам бизнеса, тогава идваш ти и ми казваш, ти поемам 60% от персонала. Тогава си ми помощ. А не когато аз не произвеждам нищо, а ти не искаш да, а ти искаш от мен да платя 40. Защото в момента те казват на нашия бизнес, ние няма да поемеш, се виж, платят 40. Ни така го разбирам. Това предложение стигна ли до министър Сачева, до министър Горанов? Да, не мога да кажа дали е стигнал. Изпратено е в писма до всички. Многократно. Отговор от различни асоциации в нашия бранш, включително от Българско стопанска камара, доколкото ми е известно. Няма. В смисъл, няма чуваемост. Те виждат в 60 на 40 мярката, която ще ни извади от кризата. Или мярката, да. Която те могат да предложат. Просто. Не е така, не. Те могат много повече да предложат. Те могат много повече да предложат по-ефективно. То е важно, когато имаш едни пари, как ги харчиш. Аз разбирам, че само от държавата зависят нещата горе-долу в момента. От взимането на правилните мерки. В момента, когато ние не работим, не може, защото чухме много дума за съпричастност, чухме много думи за заедно с държавата. Нали? Не може, когато ти не произвеждаш нищо, ти не работиш в момента. Значи ние целогодишно плащаме данъци, плащаме осигуровки, плащаме такса смет, плащаме тротуарно право, плащаме хиляди други административни тежести, които са върху малки и средния бизнес, защото големия бизнес нищо не плаща като цяло. И така, когато имаш нужда, едни 2-3 месеца, това се оказва страшен проблем. Да, да ви направя okay, отсрочка. Но проблема, който ще има след това, ще е с фатален край за всички. Защото пак казвам, няма държава в света, която няма малък и среден бизнес. Ако ти затриеш половината от те 85%, кой ще плаща данъци в бюджета? Големите ли? Съмнявам се. Да, едно обобщение само искам да направиме. Държавата с тази мярка ще ви направи някаква отсрочка, дали няма да ви вземе сега, примерно, данъците и така нататък, ще ви ги отложи за следващия месец. Но вие след като нищо не сте произвели... Няма такава отсрочка за момента. Няма такава отсрочка, така ли? Не, даже такът лихви. На декларираните осигуровки и ДДС за февруари месец, които се декларират март, след кризата, 14 на 15, вече си такът лихви. Тоест държавата в момента в извънредните мерки ви третира като субект стопански, който работи както си работи по принцип извън мерките. Да, само на проверки не идват. Вчера видяхме от Националната агенция на приходи бяха пуснали писмо до медиите, че спират запечатването на търговски обекти. Те са затворени. Това е абсолютен сайтнот. Хем не можете да посрещате да. Клиенти, хем си плащате... Да. Това е положение. Хем очакват и от вас и за бъдещето да работите е, да се плащате. Да, лошото е, че ние се опитваме да обясним как икономически всъщност работи нашия бизнес, но трудно може да се обясни на хора, които явно не се занимават с бизнес и фокуса им е другаде, няма как да се разбере просто. Явно ще трябва да отмине този период, да се видят последствията, после ще е късно. Добре, благодаря. Благодаря за този разговор. Yes, благодаря.